И здравейте хора, аз съм Нокс. Днес ще снимаме на Майнкрафт. Така. Това е най-новия свят. И толкова. Така. А първото нещо ще трябва да се събере малко дръвче. Винаги. Така, ето е работната маса. Само да видя нещо от стройките. Да, нормално съм. Добре. Така. Еми, това. И така. И сега. Това ще си направим една пратичка. Се се прави. Ако някой не знае, ето, да види. И се съмнявам, че някой не знае, да мисля, че всички знаят. Така. Че там видях нещо, искам само да видя, да проверя какво е. Тъпотия. И така, мисля си направя къщата от такова дърво. Пишете коментари, сабскрайб. Харесайте, ако харесате видеото, дайте едно пикче, един лайк. Ако искате да е, то е задължително, така се каже. Аз ще си направя къщичка, това ще го оставим за после. Аре, сега ще ходя да търся добро място. Нещо по-така, защото тук някакви кокошки, ужас. И трябваше да си убие една. Е там, си открих. Ето някъде, тук ще бъде, тук някъде. О, тук точно до мина тук има. Идеално, айде. Тук ще си почвам да си правя къщата. Оцеляването му е тук, така. И дай, така, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Малко къщичка ще си направя, но това няма да ми е завинаги, това ще направя много по-голяма. Така. Ето тук някъде. Това само за да оцеля деца тук първата нощ. Две, три. О, шит. Така. Да, сега само е до тук, друг път ще бъде. Така, ако питате кой е от Teacher Pack, това е Fateful. Ако го искате, не че го искате. Така е една лопатка. Можех и смота, ама не знам. Пишете в коментари дали да се смотила или не. Нещо малко ми е трудно да... Някакси тъпо е, защото то само на купената версия може. О, ябълка. Добре.
Ето тук, така и ето това ще бъде. Ето с такова дърво, ето. Бах ти досадното. Да ми стигне дървото, защото не съм обедено. И толкова. Аре. Май чувам някъде клипър. Май, не знам. Така. И то лицата се ми ще си паднат и това. Е тук само е това. Какво? Ох, овца! Как си скараме къла. Ще ми в сървъра са ни приятели, да знаете. И те са големи пичове. Много се харесате, но да харесате видеото. Така. Не бе, бах ти друзо. Не знам дали 9 дърво ще ми стигне. Май не. Горе-долу нещо е такова ще изглежда къщата. Само че е по-голяма, разбира се. По-край ще го правя в някакъв друг епизод, че е много садна работа да го правя някакъв такъв, като истински. Сега ще си направя тук една вратичка и мисля... Да, и какво? Да. Не тук. Топа сами си свърши това. След. Тук ще имат. И така. Не бе. Една пъчка ще ми трябва. Така и така, така, така. Лесничката, лесно. За една врата. От татара, всичко, почти всичко е готово. И сега дай малко за камъчишко. Не, първо за пясък. Шит. Първо за пясък. Помня, че тук къде ще намеря по средата на нищото пясък. Аре бе, пясък. Ах ти... Изрутнията. Виж, стане с пръст. Ще бъде готино. Добре, това не се е такова, ще е такова. С кирка. Лоу. Лоу. Вижте това. Какви странно това е? Какво? Каква снимка е? Бах ти странното. Това е. Ами не знам. Аре. Аз се прибирам пясък, явно някой друг път ще я взема. Овцо, я. Трябва само, че ядене. Покрива няма да е такъв по-така, сещате се по-обикновен нещо такова. Няма да е някакъв е такъв, ще бъде по-така. А това е телефон. Е така.
Ето една кирка. Аз си направя то.